Здравейте, приятели, аз съм Активит и днес това ще е малко документално клипче, докъде сме стигнали, с какво сме стигнали и така. В този survival ще видите какво сме постигнали до сега и се надявам след като кача видеото на вас да ви хареса, да го заинтересувате и така нататък. А пак пуснем. Виждате какво съм направил за сега. Нещо малко градинка. Тук имаме searcher, enchanting table. Тук левовете тъй. Те жапам съм с книги, шапаме с канал бабе, снайпишън, така. Ето тук градинката, така за potion-тите. Като стане дума за potion-тите, надявам се, ще стане нещо. Не. Но аз все пак ще ги продължавам да държа тук. Да видим дали ще стане нещо. Опа, да видим нещо не става. Няма нищо, барут. Пак не става. Добре. Не знам как се правят. Какво искат да направя. Опа. Добре, малко лако нещо. Направим блестящата дина. Нищо. Не става. След печалим. Няма представя какво се прави. Ето, виждате. Ето нещо. Както да виждате. Това е малката ми къщичка. Тук се варитка. Тъйката ми, правата ми. Да. Кой нищо не съм житил. Играем. Това е сървър. И тук играем с приятели. Ето тук е моя чест. На Зелин, на Джам, на Дама. И на други хора, които сигурно сте гледали в YouTube. Ето става, виждате нощ. Нека да отиваме по леглата. Да. Айде. А също така Bandicam не лаги, което е добре. И мен не кепи. Защото сега записвам. Ето пишем вече колко минути е снимала. 38 секунди, 50 секунди, че ми беше забилно нещо. Нали не те ще трябва да пазна клипа за секунда. Не, няма смисъл. Ето тук виждате какво съм направил, че не съм изтъпвал. Тук нищо няма. Това бях тук. Може да чувате телевизора, няма нищо. Тук всичко, което ми трябва. Правим с го, както всичко порасна. Да. Айде отидем малко навътре. Вече май ще се надам, защото не лаги изобщо. Не радва това. Да, влизам в лаги. Не мога само да се чувам, което пак е проблем за качеството на видеото и да. Вече като гледам 4 минути сме снимали, ще направя 10-15 да стопвам видеото. Опа. Защото ми се го енчантнах, не знам как стана, просто го цъкнах и излезе в 65% Breaking 3. И което е доста добре, защото с почти около 8 стата такова се става. Ноица имам още една в лендърчеста. Има за зомби вилджър, не знам къде замина, не знам. Сървъра игране 0.8. Така. Ето виждате това. Така виждате вола ми. Да. 27 лева съм доста енчантах напоследък. Авам, какво беше? Да. Добре,
порядък така. Добре. Сейвахме координатите. Сега пак ще направим така. Апа, притънче. Не да се дъвчавам много. Айде, майко. Айде, там се снимам. Имам съвсем малко забиване, което е доста добре според мен. Аре, Айде. Не. Добре. Може би заради електрото ми лага. Движението. Пак. Така, тук нарочно съм го направил. Виждате колко добре съм се устроила. Пшеница имам, картофи имам. Всичко имам, каквото се нуждая. Така. Няма че. Опа. Да, това нарочно си отжитна, за да посъбера XP. Но не се бойте, ще го махна се някога, да игрим се остана малко. Колкото да летите на левел от 10-20. А тук да не чупете нищо, докато то не е порасне. Защото аз искам всичко да е пораснало, за да може да не ми чака. Като казах да оправим тук, не приключихме всъщност. За да не ви преча копане и да. Така, приятели, върнахме се, както виждате. И сега ще ви демонстрирам какво направих за това време. Ще направим. Така, къде ви си на главата, аз няма време. Вижте, сами. Опа, точно 3 са ми останали. Добре. Да. Ще има нещо, което ще ми пречи. Нищо. Съберем малко камък. Да. Може ли да ме чувате селекции телефона или компютъра, звука, с каквото там гледате. И да. Така. Не може да си вземе стрелата. Опа, леко. О, заби. Да. Вау, лак. Лаги. Тебе забива. Така. Така. Махаме този строч. Така. И сме готови. Както виждате. Само тук да поставим още. Не нужно всъщност. Не всъщност да нужно. Се поставя тук ми. Така. И ето, направихме го. Това беше. То даже има тази бързо да не гърми някой клипър. Сериозно. Добре. Само да не гърми клипър някъде тук. Просто трябва нещо да се нещата на фото, да го съдим защото нещо стъпи бързо, но това не е нормално. Добре, мисля, че това беше много стар. Скелета, но не съм сигурен. Не се качва само. Заби. Заби ми, так. Заби. Ох.